съм Влади Пробеге и тук с мене. Аз. И Цака. И днес играеме Egg Wars. Yes. Дърво, камък да имаш. Или там да... Не, Sandstone. Не, че е малко. Настройки ли отваряш? Shaders, не. Serious, man. Искам да си го направя, само че на голям екран, ма тук откъде беше? Няма блок, няма блок, няма блок, няма блок. Няма блок, бе! Да факт, тук откъде се прави на голям екран? Не знам. Па. Направих си го. Кои това яйце, бе? Шарено. Това цяла барикада, бе. Аз сега къде ще си ги използвам моите? Ми слагай ги пак там. Аз... Знаеш как ще се метна, като не си държах шифта? Събирай айрон. Давай. Кой ми чупи? Съм аз. Ага, а не си ги учи. Дай нашия фул айрон меч. Как аз фуерам? Гито, взимам блокчета. Аре, бе! Как се прави тук на голям? Има колаче за минимизиране и отгоре има такова за... Човек само се бъркам шифта и ще падна някой ден. Боже! Аз забравих, че и с F11 пак ставаш. Go, Power Rangers. О, не ти препоръчвам да ходим там. Бе, караш направи меч, ги избил. Чай се метна, че нямам бучета. Сега пък ми голямо се за тебе, човек. Все едно за първи път включвам Майнкрафт. Няма, че за първи път я включвам тази игра. О, аз забравих, че горе има генератор. Забравих, че имам офлайн. Виж ги наши. Абе, майца, бе. Нямам храна. Що? I need help you. Ей, обрах тя рана, човек. Аз го обрах. Аз не мога да се наемам така. Тук ще хода да ги бия. Ой, това е ужасно. Фак. И то на нашите ръчнаха направи си мечи и чела. Метнах се, обърках се шифта, къде ми е. Въй, брат, обърках се шифта. Аз пък си имам меч. Абе, толкова фарми тук, бе, и аз искам айрон. Тенкс. Да, бе, нищо не мога да взема. Аз си го взех. Тук му се викам тенкс. Някой ме метна айрон. Искаш ли броня? Ние какви сме? Първо. Добре. Значи на нашия владеец средата викам, че ще трябва да се бия. Ще трябва да се бия, брат. Аз ме гледам отстрани. Иляма, бе. Ела на гости. Гочи. Ела. Боже. Ела, че вие сте добри орва. Аз се вземам диамантите. Ларе, давай, бий са. Аз ще убера. Чеше, хрумна ми идея. Почти успя. Къде съм бил, Къде ме запрати тоя? I need help you. Аз ще ръчна. Help. Мацка. Влади, ще ми помогнеш ли?
Как? Еми, където ти беше там, малко по-долу имаше една гадна дупчица и паднах. Ей, не спай да го блъсна. И съм на едно гадно блокче. Тама ще да го блъсна, брат. Help me! Чай, сега ще метна блокчета. По-бързо, please. Ма ти нямаш ли диаманче? Имам Колко? 3. То много важно. Ма имам голд. Колко? 12. Син, моля те. 6 блока ще помогнат ли? Не. И колко? Поне 12. Мисля, ще кажа 20. Да, наистина. 24? Стават бързо. Айде! О, боже, аз не съм сложил бронята, бе. Човек не мога да не знам къде си. Там има един, който аз ще умра. Подскачам! Първа, моля се! Буклук е, човек нашия... То сам падна, брат. Аз се само убих пък. Иначе с 3 диаманта на къде ще стигнем? Някой включил... Някой е включил генератора. Тралалалалала. Не видя ли, че нашите даха много време такова на... Ама аз се чувам да се чупя вече пътя. Чупи го. Чай да обера диаманти си първо. Той на наша пъкшаръшка. Да го оставим ли там? Не. Да. Аз не съм толкова слош. Сори, иначе ще оставим ти двамата там. С Богом. Радвам се, че се видяхме. Сега ще умре пак. Сори. Той не го познавам. Някакъв лайран човек. Айде на нашия риб човек. Сори, брат, умираш. Виж го, ще го уби! Няма път, сори. Виж го! Но колко ще дойдат при нас, бе? Майка ти да те съборя ли? Падай, бе. Как ще да го съборя? Ица. Батки с квартални батки. Всяко някой ми ще под краката ще садна. Аз ще правя айрон меч. Какъв? Айрон. Тайна. О боже, ще се самоубия. Ще подготвя за яйцетресение. Хумор. Смиц. Колко правиш ти? Аре, целиш ми че пише. Где да имаш кик тука? Имам 5 диаманта. Я да по... Ваня, помоги ми, ето това моя иска да ма... Виж кое! Ваня, моля те! Изкопай под него, моля. Бягай, бе! Чакай, остай! Падай! Нека му. Нека ти. Напиши в чата, ха-ха-ха. Че аз не мога да пиша. Ко фармиш такова? Мага, аз съм единствено момче. Съвсем. Ицо, лаче дам 5 диаманта. Give me. Ицо, ела насам. То пък ще ги вземи. Дай, бързо, вземай ги, бе! Сори, нищо не си видял. Подарък. Заповядай. Айде, фарми го е. Кома. Боже. Give me. Suck my dick. Ицо. Ого, то нашето е... Не ма ги ради. Айде, че съм беден. Ама ти вече си направи хубави неща. Ето,
Връщам ти услугата. Мерси. Ти ще видиш ли сега. Още малко ми трябва. Ой, махай се, бе! Води, моля те, изгони го, бе. И как? Чека сметлята, човек. Мина, здесь бокс... Здесь диамантите и се махна. А, не, моля те се. Поне 5, поне 5. Само 4, моля. Дръж, махай се. Ви викам, че не мога да ги взема. А, не, моля те се! О, ще изчупи главата. Охо, мерси. Се разберем. Ето, да, дадох ти брони. Аз имам. Ми да направим някакъв чест. Прави? А и яйцето не защитено ли е? Не. А ето, че сложили обсидиана на... Че сложили си обсидиана на яйцето. Да. О, тук има пайзна. Жалко, че не може да я вземеш. Нали? Да си направя лък и с пръчки. А дърво откъде? Че още снимаш ли? Да. Аз още не бях забелязал. О, забравя да кажа нещо. Не пиши ме, педерас, моля бе са левнете. Сега ако левната ще съдна. Мишко, кажете хи на YouTube. Сега някой ще каже не. Нехи. Не бе. Мост на нашия строи мост. Аз съм сигурен, че някой ще каже няма. Генератор, що не пуска нищо? Пускай аз взех от него. Крадец. Дай 4 года направят че да сложат тия брони. А, ти 4 диаманта, 4 голд. Взеха ти го. Циганче! Моля ти дам, бе. Бягай тук, бе, циганин. Ще токс. Са другия двойте го взема. Дай ми това диаманта, моля ти се. Нямам. Вземи диаманта. Не съм. Ах ти лъжец такъв. Аз сега как ще се фармя? Ми трябва още 5 голд. Не ми ги обрахте. Видя ли къде сложих? Видя ли къде сложих честа? Ще направя по бронки. Нашия падна. Голяма биля. Да, бе. Нямам меч обаче. Правя обаче по 2 брони. Нямам меч. Само да са... Да, наша фулайранка. Shut up, това съм аз. А тъй ли? Ето виж къде е честа. За кой мислиш, че да се фармих? Ла, тук нещо ме връща. Не, просто сървъра си е такъв. Аз почти го запомних, бе. Само дет нямам меч. Имаш ли 2 голд? Не. Ти кой имаш? Аз имам марка, бе. Човек, виж тук. Виж, напълнихме си честа с брони. Тя още няколко меча да направиш, защото са по-важни. Найс. Ко само аз ли съм айрон, айде. Ще направим на тебе броня. На мене? Мерси. Аз са грижа. С какво? Правя брони за апокалипсиса. На тебе какво ти трябва? Да. Ако искаш да дойда при тебе, да гледам. Да, гледай, ма. Ще се махнеш ли? Колко диаманта имаш за мен? 2, махни се. Дай го, бе.
малко да Ай, пофармя. бе. Искам малко да пофармя. Аре, бе, да ти... Не на тебе, чакай. Чай, че ми се бъгват копчета. Диаманти искаш ли? Да, искам. Чакай, Знаеш ще... какво? Ако имаш 15 ми дай. Защото не ми трябват брони, ще се направя лък пънч. И аз искам лък. Чек, ти имаш фул брони. И на тебе ще направим. Абе, как дойде и си го взема? Абе, фарми си там. Айде, че... Мерси. Как мина и си го взе? Аз чакам тук от 15 години за един диамант. Той мина и си го взе. Нашия път толкова ли стъпо е... Аз кирка нямам. Вземи от честа. Да, дървена ми дайте. От честа. Аз ще операшвам. Ви излели 5 диаманта. Дай 4. Абе, дай 4, може да ми връщаш 5. Много искам. Аре бе, аз как ти дадох? Аз нямам никакви брони. Само 3. 1, 2, 3. Дай ми 5. Сега ще се сфармиш. Аре бе, може да ми връщаш. Ето ресто. Злот, да. Ще ми трябва за златния блок. Да ти тъпо, на тебе ти трябва да застреля. Добре. Аре бе. Един диамант. За лък, нали? Но. Вестирай го в броня. Чакай бе. Нашата умря. Муцка. Идва да фарми тука. Кой те кара да ръшваш, ма? Сори, няма се махна. Виж, бе! Курва. Говори, кажи да се маха. Пак ще дойде. Майнса. Виж го как се го инвестира в лък. Вместо брони искам лък, защото... Вместо брони искам лък. Why? Да мога да ги блъскам. Какъв е този самолет, дет минава при нас? Аз го чувам. Че Стара Загора ли? Да. Мислех, че ще кажеш, не бе, в Турция съм. Сори. Ако някой само бутне, ще го... Садна. Аре бе, на този мап знам, че винаги ми трябват блокчета. За кой не си взимаш? И сигурно айрон генератор не сме апгрейднали. Да, прав си. Това е най-тъпата ни игра. Играем с идиоти, човек. Без париста няма сделка. Мерси. Да, и горния не е апгрейднат. Аз имам 20, ма няма го апгрейднат. За какво? Значи 5. За блокчета. Не ми трябва да си имам 40 блока. Виж ги нашите. Какво правят? Виж какъв път са направили. Бакуци. Дай. На 3 левел трябва 20 диаманта, ще пофармя 20 диаманта. Знаеш какво беше много тъпо? Значи, скокнах, взе ми демидж, върна ме и пак ми взе. Аз с Айрон Меч кой ще направи с лак тук. Нашия фъка, няма проблема. С човека, ако дойдат, аз ще ги блусна, пънч ми. Виж ги, добре. Мисля, че са направили път, но без да го довършат. Вау. Лайне, пази ма. Сега идвам. Окей. Върнах се. Аз учам да рушвам. Баща ми дойде. Sorry. И нашите са... сега ще ме бутни, гледай.
И ела насам. Кажи, ела, върни се към базата да го бутнам. Аре, бе, лач да ми помогне, човек! Мене ме е страх, ела към базата. Аз слагам спаме блокчета, ма. Аре, помогнеш ми, бе! Еми, ела към нас. Какво да идвам? Не, брат, не ме бе! Ма че къде си бие? Чакай, че мислех, че ми крашна Майнкрафт, тя се съдна, човек. Мраза Егорса. Браво, те наши са го обгруднали даже 3 лева този голд. Ето 14 диаманта за 3 лева да се фармиш. Аз човек ще си фармя, аз ще троля. Иде троли. Взимай голд, ще дам голд. За голяма коремчето. И без базък за голяма. Защо винаги се преследва? Имам чувство, че ме преследва. Не знае, че се момче. Сега ще и пръдна. Ицо. Давай. Кой е левела? Дръпни са. Дай още 8 диаманта да го направя на 3. Ще ми направиш ли меч? Еми, за какво трябва да го направя на 3 и си форми колко четеш? Защо ме връща сървъра, бе? И мене ме връщаше. Бах се вратителното. Чай. Ицо, кажи ми, ако някой идва. Вираш ли се? Аз пък не мога да се кача. Значи, вираш ли? Да. Ще скокна, ще ме върне и се садна. Аз не мога да се кача даже. Не, какво стане? Само 7 диаманта. Да го направя на 3 лева. Как ще ме бъгнеш като да ти? Клавиатурата. What? Ще си чупят пъта. Боже. Мислех, че няма потъпя хора от тя, ама явно, че намерих един. Как може? Като падна да ми взима по половин сърце. Буквално паднах от света и ми взимаш по половинка. Ито 5 диаманта на 3 левел. Аз тук в мангалите намерям броня от земята и взимам. Тук има едно честче, сега ще се взема едни броня. Само един че отбутваше. Такива бе. Махай са! Нищърата виждам повече. Чакай, чо? Найс. Как чакал да хваня? Горкичка. Щук, спри. Това беше, Виж как ме връща, то го чупи, Влади, го чуса. Разкара се. Тъй тук. Шифни. Няма никой. Спокойно. Точки Чакай, че ще му кажа хай. Хай! No! Sorry! Слагай, Влади. Be not Björfli. И то 3 левел. Махай са. Мою. Гадите сте, бе. Мини троли, бе. Чай, че ме заболя корема. Афъка съм на дъма генератора. Ето да я прецакам ли? Как? Еми, че Харуна е момиче, ама да, че не се момиче. Запуши горе, и тук. Майка ти мръсна. Ма къде горе? Защо винаги си при мене, бе? Ще чупам утрата. Мани са, бе. Ако напише Харуна много слаба и аз си гледая работата. Напише гледаме има повече космо от твоята. Дало.
Гей. Путка. Напиши путка. Давай, това са стих. Трябва не мога да пиша още един спан. Ще ма кикне. Защо? Защото се послати. Значи да ти пожелая кик. Че ли взимаш диамантиче? Не. Човек, застане тук, застане тук. Застане тук. А така, звън шанс. Ти си путка. Напиши. Не се обиждай, когато ти кажат путка. Що си така? Аз съм момче, нямам. Напиши, не се обиждай, когато ти кажат, ти си путка. Защото си путка. Дай. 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 Не лъжа. Като застъпи човек. Какво? Нали Аз съм момче, нямам. Нали ти написа, аз съм момче, нямам путка и той си напише, не лъжа. Ама, човек, това аз съм... Тя ми написа, че аз съм... че имам такова. Заради това. Еми да не, тя ти написа, че имаш и после ти вика, нали ти викаш, аз съм момче, нямам и те... Аре, да не се обиждаме, обаче какво? Обаче беше тъпо, че ме... Станах. Човек, ай, остая. Дай примире, дай примире. Да си бе майката. Аре, че... Ти нямаш с какво? Ооо! Аз ли? Виж как връща блокчета, бе! Човек, остая. Давай, аз оставих. Ей, ти съм написал нещо те. Ти не е, че пък, че можеш. Това са не единствените бутушки, човек, които оставих в честа. Аз съм айрон без меч. Кога стана айрон, бе? Еми аз събирам, бе. Подарък. О, префект. Че апгрейдна дъмато. Не мой повече. Не, това е максималния левел. Знам, бе. Честито, че завърши. Вземи ги, бе. Айде! Това са твои неща. Не ме бъркай своите глупости. Честито. Че завърши трети клас. Мерси. Подаръци. Не ми харесват. Си не ми харесваш. Стена. Дей, не ми изпрати заявка за приятела. Види, че му напиша. Виж, бе, та само при мене ходи. Води, моля се, запуша пак. Никой не го е видял. Много Тадам. Шо е, пак дойде и ми взе диамантите, бе. Чаджан. Ай, държа, не? Не, чакай малко се по-горите ми. Дай ми 12 диаманта. Добре. Кивме. Чакай, дай ми го той един диамант. За какво ти? Давай, вземи ги. Найс. Бягай, ма. Ресто? Нямам. Циганин. Ще се направя човек. О, мерси. На мене само ми се причка, на тебе ти дава подаръци. Не ми даде диамант. Дай ми още 3. Лес. Добре, махте се. Още 3. Още 2. Още 1. И ми се пише.
Отбише. Айде бе, само един ми трябва. Снимай генератор. Снимам клип. Браво на тебе. Хайде бе! А така. Бягай! Чао. Не се връщай. Няма. Човек, имам лук, пънч. Мисля, че ако ги ръщи, имаме шанс да ги убиме. Бъде, здрасте. Виж го е. Чакай да учим горе, бе. Няма да идвам при тебе. Какво ще направи кирка, бе? Ромче. От цялата работа взех само едно блокче. Без музик. Добре. Аллах Акбар. Сука, бяга. Аз ще правя сет. Тъй ли? Те още блокчета ми трябват. Мои са! Не си ги пипнал. Те, 50 блока. Каква че кирката? Efficiency и но... Еми дай аз си направя една кирка efficiency. Айде ръшваме, бе, молеца. Еми нямам кирка, бие, молеца. Мерси. Иди ръшва, please help me. Откъде е ръшна? I need help you. Откъде е ръшка? Дойдеш тук мой да го видиш. Йо, shut up. Нямам златни ябълки. Еми върни се в водата, се подготвим бойче. Мръзма. Много аран тук, бе. Помощ, прикрещен съм. Еми ела не съм в базата, бе. Базика. Дима, бутамолята. Иди, бате, иди, бе. Yes. Сони, грешка. Имах шанс да го целя. Защо не го оцеля? Не спях. Айде, пи. Това беше нашето. Тън. Учам да Пърпълс ми, бе. Абе, сега идвам, бе. Ибрям. Чам до Генева. Добре, отивай да пикаеш. Добре, как пусна. Осе, знам да тебе. Сега идвам. Отборите тапаци. Ела тука. Това беше Кенеф. Вярвам, че сме останали само двамата. Не сме. Ага. Фаним бас. Виж, в дясно. Да, излезна от играта. Ми губим човек, какво ти кажа. Ай, готов ли си? Знаеш какво тактика ми хрумна? Какво? Да, ама ще е скучен клипа. Какво? Значи, идвай. Хората, знаете, че превъртайте. Или ти просто го превъртиш. Как? Ще ти покажа после. Добре. Всяко. Бухнах се! А не. Така. Значи учаме и тук. Ама, чай. Ще се увелича звука. Музиката. Звука. Блокове. Всичко. Аз се ми стрели. Ако някой не пукне яйцето. Тихо. Слушай. Идваш ли? Къде си? Ама брониран ли си всичко? Ето му. Сега ще ми вземем морква. Хайде, бе!
Не ми трябва да се отръща. Слушайте. Шит. Ако трябваше го забързам, ако знаеш как. Ох. Е го моркова, взел го. Значи, Тя взема последните... Добре. спри го на пауза и пак го пусне, като сме готови. Не мога с фрапс, не може. Може, бе. Как? Ще покажа. Ще покажа пак. Ръпни се. Имаш ли блокчета? Да, един стак. Един не. Колко? Дай всичките. Майнкрафт оцеляване. И плюс 5. Оцеляване на предела. А защо не може да издадем ябълката? Защото сървъра е лагав. Бешегувам се. Айде, аз съм сам. Знаеш какво забравихме? Да. Какво? Да, какво? Да, какво? Знаеш какво забравихме? Да, какво? Какво забравихме? Да чупи моста! Да, Не, по-надалече, по-надалече бие! Тихо. Нуп! Пусти. Ей! Няма да чупа, бе. Само малко. Ако ме щупиш? Кик. Как? Внимаваш това, защото съм удам. Значи, това е тук. Ама зми още арам и напре блокчета. Че се вземе. Айде бе, иди отбира диамантите. Сори. Диамантите обра, нали? Но. Как се знаех. Ма идвай, ще правим барикада. Аз си правя блокчета. Значи, като чуем, че идват още хора, нали аз ще кажа когато чупят? Аз имам такова. Аз имам лук. Ама меч имаш ли дъма? Да. Добре. Значи, като идват хората, ще ги чуем и само в гръб ще ги нападнем. Имам 20 диаманта. За какво да ги прохарча? За нищо, айде, идвай. Идвай. И така. Чай си направя само ябълки. Сега ще ги оставим самички да се избият. Знаеш как мога да превъртиш клипа? Да, бе. Добре. Виж, варите си в това гълче. И защо пък аз тука? Идват! Шериф той! Виждаме имената. Шифнал ли съм? Давай. Чу. Аз има видео, откъде ще ме атакнат, бе. Ама ако не чупат яйцето? Няма. И да не го чупат такова. Само ако са с хак ще могат. Фочите блокчета! Нямам. Give me, бе! Нали каза? Айде. А така. Натисни просто контролни Q. Айде, бе! Вземи ги, бе! Видях им имената, човек. Поникосваш ме. Чу. Това се нарича хубава стратегия. Сега чу. Ще се увелича слушалките. Някой ще дойде ли да ме убие? Аз? Не. Шериф, това е, бастун! Чифнал съм. Не си! Шерифта! Са? Да. Тук имаме слънце. Да не сме като геймарите. Да, стискам, аз съм тук. Няма да гледаш слънцето. Айде, бе, що не мога да го сложа, бе? Абе, дръпни се, бе. Някой не идва това. Видял съм, че виждато. Човек, тъто и тъпо, дай ги ръжка ми. Това е коса, бе. Човек, дай ги ръжка ми. Ти ръшваш се крия. Ако умреш, не съм виновен. Абе, от другата страна се го чупи, бе, тук съм аз. Виж го. Чай, никакъв цвет сме. Пърпъл. Добре, чакай се. Напиши си всички двете към пърпъл. Защо? Да стане по-готино за клипа.
Как? Не знам как смисъл. Имаме 2 честа с 5 диаманта. Аз ги сложих там. Да ги взема ли да направя нещо? На смисъл. Напиши всички идвайте към Purple. Не смисъл, ако го напиша няма успея да го видят. Да применяме само на чим. Виждат го. Напиши наклонена черта АУА. Не знам. И пиши там. Пиши нещо просто. Наклонена АУ и пиши нещо. Това го знам от Wiggle. Да. Добре, напиши просто всички идвайте към Purple. Замеле, примерно. Пак Team Purple. Даде, това е твоето име. Матиян Purple. Тихо. Сега ще видим някой школовни ли. Така сме с някакви идеи Хитлер. Хитлер! Стил Хитлер. Още един диамант. Вай, какво яко място за да се скриеш честа. Ще видим дали ще го видят. Опа, ще да кажа нещо, ма. Аз ще граби с лък. С това ли са? Кое? Ела, че дам лъка ми. Що ти? Я ще стрелям. Не имам. Шегувам се. Тук има един лук, може да... Ехо, тук сме, идвайте да наръшкате. Изкарям я къла. Ехо, тук съм, ръшкайте ма. Аз ръшвам, че ме доскоча. Ох, за клипа. Си имаш ли хак? Ноп. Сега ще умрем, не ма видите. Бе, постори, бе. Виж ме бутнат. Чай, хрумна ми найдя. Ча. Чай да си изпразня тук инвентара за всеки случай. Аз съм за кораж отзаде. Така. Защото знам какво ще стане. Тоест не знаеш. И ще се опитам да го предотвратя. Аз па си оставих и блокчета. Можеш ли блокчета? Да. Не дей да идваш, защото ще стане лошо. Айди, бягай, чай ще се чеша. Иди, Рашо, по-добре. Чакай. Какво ще да правя? Имам рожден ден. Сега ли? И чай, виж. Чакам. Взел си торти. Ицо. Честит рожден ден. Чакай, обърни се. Имам рожден ден. Няма издадеш тортата. Ръжка ми ли или но? Аз вече ядох. Чай си купя още малко блокчета. Сега се измайся. То с моя късмет. И като съзнам колко съм сакат. Не съм се изсунал още ли? Сега, ето, води, иди, страхвай, бягай. Ицо, да си направим сериозна база. О! Не би. То къде? Там, то с лък, айде, ние мъже ли сме или мишки, Идвайте! Аре, лъкчо. Също чиба майкчо. Спере се морква съм, човек. И те са дома. Охо. Искаш ли хил? Я падай долу, Виж кой, Анчик Нокбак. Хакер, води, идвай, че за вътречки. Къде си? Паднах. Паднах. Съм дали, човек. Давай. Чек, дай си направим мечове да ги... Добре, защо не взима пак по половинка? Това е най-тъпата ми смърт. По половинка, човек. Взимай си меч и да ръжкаме някой. По едно и половинка ми взима.
Аз ще ръскам без никакви брони. Че имам някакъв комар тук в стаята. О, Тън. Аз вземам тук някакви. Ще съм някакъв си. Оф. розови живи ли са? Не. Зелени? Те са 4. Па ще ги ръшкам. Искал с ръчичка ли ще го щупиш? Опа, видяха ма. Ми съптам да ги бусна. Да им чупа моста. С ръчичка. Не, имам кирка. О, дървена, нали? Как да познавам? Чай са, това пинк ли са? Как ще се изсоля, боже. А това ти ли са? Как човек? Това не мога. И те още не са ме заблязали чупа, брат. Как ще умра, Ма ти тяхния ли щупи, А? Тяхния ли щупи? Да. Можехме да ги ръщнем. Да, ма имат обсидиан и фу... О, 11 диаманта намерих. О, 10 год. Айде, аз съм готов, човек. Чек, те са много криви слупчета. До сега са ме оцелили, ако са точни. Аз бих те оцелил. Някакъв център води. Чум да го бия. Къде? Ето това. Не, молеца! Please, give me diamonds. Обрай на двата генератора, нали? Ще ходя на третия. На нашия, нали? Не. Че ме видяха. Знаеш коя е стратегията? Ръшкай. Значи, като... Умря ли? Валят тъжни диаманти и тъжен голд. И умрях. Виждам само някаква дупчица. И пак ми взима по половинка. Много яка игра. Нямам дума. Какво е като паднеш от света да ти взима по половинка, човек? Аз ако съм с дъма сит, с енчантнати брони, сигурно няма да ми взима даже. Не знам, а това мисля, че е най-скучният клип на света. Карай, ще го направя як. Не знам как. Давай, с камтазията. Влади, той е фанат. Обработва с камтаза. Влади, диаманти не. Там бия стреличка. Толпа лефна, човек. Не е лефно. Ох, не. Да не го убил е. Да. Само дето ма гони един айран тука. Ако се изсуля пак като... Пълен ретард. Аз съм си така спокойно. Не знаех. А при диамантите ли са? Ноп. А не, ти си ги убрал вече. Аз съм на друг остров. Убиваш ли ги? Ноп. Фармя си диаманти. Какво очакваш от мен? Човек, имаме една стратегия. Боса на жениче. Боса на шефа на мафията, да. Има жълт остров, тръгна ли да го чупа, като си направя кирка? Аз си имам кирка, искаш ли? Ела и тук, къде съм аз? Ама няма да тя дам. Човек с мен ще чупиш, ела с мен. Тя е спешъл кирка. Efficiency. Едно. Наистина. Някакъв ретард. Влезно е зелен. Знаеш как мога да избия един тим? Знаеш как? Тук е жълтия, човек. Аз знам къде са жълтите. Ицо, знаеш ли, че мога да взема жълтите, ако имам кирка? Знаеш, че жълтите са в червената база. Теле, човек, знаеш ли, че мога да им чупа яйцето? Тъй ли? Да, ама нямам голд, нямам три дъма. За какво ти? За дъма кирка, защото не мога. Как щях се изсоля.
Дай бързо две го, защото да му... че знаеш как може да тръгнат там. А те червените колко са? То няма червени, бе. Тия жълчите. Един. Те ли? Тъй. Той е построил мост към един, който аз сега ще му мина по... Някакъв идва към нас! Да... Чакай само, чупа яйцето. Добре. Идва! Сори, брат, заебавка там. Сори, Водя. Какво? Заебан се в майката природа вече. Как ще ми взима това по 2 сърца, бе, човек? Това не е реално, бе. Абе, чупа яйце. Чакай да си го чупиш, ма базата ни тук умира. Ще дойдеш ли, защото има един фуайран тук и... Нищо не мога да се справя с него. Само да чупа яйцето на зеленче. Ще се опитам да го задържа. Охо, дъма меча. Аре бе, влезме с дъма меча. Ще бахта майката. Ела да помогнеш! Си бил голям ретард. Какъв ретард е? Зеленче нямат яйце, зелените. Ти тъп. Чувате се, бе, как ще нямат яйце, бе? Аз съм при тях, ама нямат яйце. Бе, аз се скъсам да умирам. Дръж ги още малко си направя сити, ще дойда. Какъв дъма? Такъв не айран. Тук си фарми сравнително добре килчета. Аре бе, ние сме, ще убия с дървен меч, аре бе, мишка. И че като дойде, Ай! Не, иди ми взима нещата, моля се, не се. Хайде, ила! Хайде, че той се трупа точките сега. Така, бягай. Той го заобикаля. Аре бе, Влади, ой, човек! Идвам! Бързо! Ще съмре! Хубаво, че това го направих аз специално от мене, защото мога да го проби. Иди, мъжца! Иди! Вицо, дръжки! В средата съм идвал. Ти го беше в средата, но аз едва го държам този човек. Държи още малко. Айде, Влади. Радвам че играх с теб. Търчи! Ице, лака мене. Има някакъв в средата му причаква. Споко, аз и то ще го взема. Перфектно. Айранката. Влади зад нас, бе. Зад нас жълтя, бе, човек. Ей, тук, моя страна, много го няма. Бързо. Чакай, ще го путна. Дай. Върви. За кого умря пък ти, бе? Имам съмрета. Аз чум на Скайло. Самоубийца, няма шанс. Убия се срещу фуайранката. Убих фуайранката. Айди ли това от острова? So please, I watch you that. That's your mom. Смяташ да дойдеш скоро? Влади. Давай. Разпочнахме Skywars. Ай, че сега трябва да спирам. Взимал съм добър, брал на мене, свалих се като най-голямата първа. Много съм добър. Аз пак съм пиян. Аз минирах жълчите.
нищо ще ги убия за теб. Да, бе. Ами, ще се опитам. Останахме аз и зеленче. Те са тама са. Умрях, че умирам просто. Да ти бъде мрака. Самоубих се. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Като така, абонирайте се и до скоро.